Подкастът. Вроден и придобит имунен отговор на организма. Накратко за имунната система. Имунната система е изградена от множество клетки и протеини в нашето тяло, които изграждат имунни комплекси. Всеки един участващ елемент има пряка връзка и зависимост с другите. Крайната задача на имунните клетки е да разпознаят и да реагират срещу постъпили патогени в тялото, бактерии, вируси и т.н. по подходящ за организма начин. Именно в това се изразява работата на имунната система. Комплексите от клетки и протеини се освобождават в кръвта и реагират при среща с разнородни патогени в тялото. Всеобщият любимец, наречен коронавирус, е пример за такъв патоген. Благодарение на този процес е възможно да се осигури защита на здравите клетки в тялото от новопостъпили микроорганизми. Всички имунни клетки се произвеждат в костния мозък със съдействието на кръвообразуващите стволови или тъй наречени неспециализирани клетки. Имунната система разполага с два инструмента, чрез които функционира – вроден или неспецифичен и придобит специфичен имунен отговор. Имунният отговор на организма представлява начинът, посредством който организмът реагира на въпросен патоген, и вроденият и придобитият имунен отговор се проявяват едновременно. При постъпване на патоген в човешкото тяло автоматично се задейства първият, вродения имунен отговор. Вроденият имунен отговор на организма осъществява първоначалната защита на тялото. В случай, че по някаква причина вроденият имунитет не се справи успешно с неутрализирането на бактериален, вирусен или друг патоген, то в тялото се активира придобития имунен отговор. Какво представлява вродения имунен отговор? Вроденият имунен отговор се проявява благодарение на белите кръвни клетки в тялото ни – лимфоцитите. Този вид имунен отговор разчита главно на имунната памет, тъй като ползва именно нея, за да функционира изправно. Вроденият имунен отговор е наличен във всеки човешки организъм и е своеобразен вроден механизъм за защита на организма. Кое е основното оръжие, благодарение на което се проявява вроденият имунен отговор? Кожата е най-големият орган в тялото и представлява външна бариера. Сред многото функции, които кожата изпълнява, е именно и защитната. Кожата се характеризира с непропускливост и така предпазва тялото от вирусните, бактериалните и инфекциозните агенти. Кожата се състои основно от два слоя – епидермис и дерма. Епидермисът е най-външният слой на кожата и е изграден от няколко вида клетки, като меланоцити, кератиноцити, мастни киселини и други. Епидермисът е покрит с тънък, невидим слой, който е съставен от органични течности, мастен секрет, пот и други. Именно невидимото покритие, разположено върху епидермиса, възпрепятства от размножаването на патогените. Освен това, по кожата непрестанно се отделят микроорганизми, които са отпаднали от метаболизма на тялото. Тези микроорганизми служат и като допълнителен защитен механизъм, който възпрепятства постъпването на различни вирусни и бактериални агенти в нашия организъм. Освен на тази защита, вроденият имунен отговор разчита и на редица клетки, които имат задачата да неутрализират действието на постъпилите патогени в тялото. Сред тях са множество белтъци, интерфероните, макрофагите, микрофагите, НК клетките и други. Всеки от тези компоненти има специфична задача за изпълнение. Ролята на НК клетките. НК клетките циркулират свободно в кръвта. Те играят ролята на сензори, които разпознават най-вече вирусните патогени в тялото. При среща с зловреден микроорганизъм, НК-клетъчната активност се задейства по специфичен начин. Благодарение на рецепторите, с които разполагат, НК-клетките разчитат информация за различни обекти в микрообкръжението и ги неутрализират. Ролята на макрофагите и микрофагите. Ролята на макрофагите и микрофагите е основно унищожаване и неутрализиране на действието на разнообразни патогени. Макрофагите и микрофагите имат свойството да фагоцитират. Какво означава това ли? Ами постъпилият болестотворен агент се прикрепя към повърхността на макрофагите и микрофагите. След разпознаването му като зловреден започва процеса на фагоцитоза.
макрофага или микрофага започва отделянето на клетъчна материя и постепенно започва да променя мембраната си, като накрая обгръща изцяло патогена. По този начин патогена се подлага на вътреклетъчно смилане или направо на унищожение. Пст, хей, аз съм Калян от подкастът. Щом слушаш тази аудиостатия, най-вероятно си човек, който се грижи за своето здраве. Затова набързо прекъсвам епизода, за да ти споделя за bav.bg, водещият уебсайт за здравословен начин на живот в България. Ако това, което слушаш тук, ти харесва, непременно посети нашия уебсайт bav.bg за още полезно съдържание, свързано с физическо и психично здраве. Сега те оставам с тази полезна аудиостатия, а след това те очаквам там. Роля на интерфероните. Интерфероните са важна част от вродения имунен отговор. Това са имунни клетки, които имат задачата да неутрализират репликацията на постъпилите вече в организма патогени. Интерфероните са заети основно с блокирането на вирусните и ракови клетки в тялото. Интерфероните се задействат бързо след постъпването на патоген, с което го разпознават и секретират специфични клетъчни течности, за да предпазят здравите клетки в микрообкръжението. Това беше всичко за вродения имунен отговор. Дойде време да поговорим и за адаптивния имунен отговор. Адаптивният имунен отговор, още известен като придобит, разчита на способността на Т и Б клетките в тялото. Разликата е, че тези специфични клетки тепърва трупат опит, т.е. те нямат предварителна памет, а респективно я получават след приключване на първичния имунен отговор на тялото. Предимството, което осигурява адаптивния имунен отговор, е, че Т и Б клетките имат способността да трупат памет в бъдеще с активирането им при разнообразни случаи и срещу различни постъпващи патогени. Тази памет се нарича имунологична. Именно проявлението на адаптивния имунен отговор е активирането на тъй наречения придобит имунитет. Макар първоизточникът на термините придобит и адаптивен имунен отговор да е спорен, то се счита, че за първи път е използван от италианския лекар Джироламо Фракасторо. През 1546 година Фракасторо за първи път предлага концепция за лечение на епидемични заболявания, а от това достига и до извода, че човешките същества разполагат с придобит имунен отговор. Защо придобитият имунен отговор е по-надежден в осигуряването на защита на тялото ни? При постъпването на патоген в тялото ни първо се активира вроденият имунен отговор. Много често обаче това не е достатъчно, тъй като патогените могат да преборят вродения имунитет. Именно това е достатъчен повод да се задейства включването на придобития имунен отговор. Придобитият имунен отговор разполага с по-голяма функционалност по отношение на неутрализиране на действието на бактерии и вируси. Имунната система разполага основно с два инструмента, с които има възможността да разчете даден антиген. Първият такъв инструмент са антителата. Антителата се генерират от безспецифични клетки, наречени лимфоцити, които реагират на извънклетъчните антигени. Антителата на Б клетките се синтезират в костния мозък. Тяхната задача се свързва с продукцията на тъй наречените имуноглобулини. Производството на антитела е съществено за имунната система, тъй като ролята им е от особено значение. Всъщност, те разпознават и повлияват вирусни и бактериални клетки. Освен това, антителата имат свойството да редуцират възникващото възпаление чрез качеството им да разчитат поразените телесни клетки като вируси. В съответствие с това, антителата съдействат за унищожаването на заразените органични клетки с цел да намалят риска от възпроизводство на патогена и заразяването на здрави клетки в тялото. Вторият разполагаем инструмент на придобития имунен отговор са те специфичните клетки, лимфоцитите, които пък респективно реагират на вътреклетъчните антигени. Ако продукцията на един от двата вида специфични клетки се намира в смущение, то тогава говорим за спад в имунната система или намален имунен отговор. Ето няколко симптома, по които можете да познаете спад в имунната система.
непрестанно чувство на умора и отпадналост, често боледуване, липса на енергия, необичайно подуване на корема, кожни раздразнения и сухота, периодично повтарящи се възпаления, чести вирусни и бактериални инфекции и косопат и чупливи ногти. И така, това беше всичко, което трябва да знаем за вродения и придобития имунитет. Това са двата основни инструмента, чрез които функционира имунната ни система. Имунният отговор на организма представлява начина, посредством който организмът реагира на въпросен патоген. И вроденият и придобитият имунен отговор се проявяват едновременно. Освен това е важно да бъдем нащрек за разчитане на сигналите, които тялото ни подава при слаб имунитет. Именно за това в тази аудиостатия се запознахме и с тях.